YouTube, Facebook, подкаст, здравейте! Епизод 150 на следващото ниво, Щелян и Георги. Имаме малък юбилей. Заедно с Щелян искаме да ви благодарим за подкрепата през последните години, през последните 150 епизода. Благодарим на всички наши гости, които преминаха през подкаста и тоновете стойност, които изсипаха във връзка с своята експертиза, във връзка с своят успех, във връзка с пътя, който са извървели, за да може всеки един от нас да вземе най-доброто за себе си и да го приложи в своята история. Днес на гости ни е Ивайло Кунев, бизнес консултант, чието знание, чието мъдрост, както обичам да казвам, са извлечени директно от неговата практика и могат да бъдат приложени във всяка една сфера на нашата дейност, на нашия живот. Без значение дали се занимаваме с спорт, с бизнес, с култура, всички неща, които си говорим с Ивайло, са изключително практични, изключително приложими на ежедневна база и всеки един от вас може да вземе няколко идеи, които да приложи буквално днес. Изключително интересна тема, за която съм супер запален, това е RAS системата. Ако не знаете какво е RAS система, гледайте. Убеден съм, че ще ви бъде много полезна, без значение с какво се занимавате още веднъж. Пожелавам приятно гледане. Епизод 150, гост Ивайло Кунев. Ще се видим вътре. Уважаеми приятели, здравейте! Имам удоволствието да посрещна в нашото студио един много специален гост, Ивайло Кунев. И нещо друго, което искам да ви кажа, освен че той е изключително специален във връзка с стойността, която може и ще ни даде, вярвам, а и защото това е един малък юбилей за нас, епизод 150. Ивайло, първо здравей, добре дошъл, благодаря ти, че прие поканата и също така много се радвам, че си в този специален за нас епизод 150 и имаме един малък юбилей днес. Жоро, изненадваш ме и то е супер приятно. Моите адмирации за вас и за това, което правите, и всъщност честта и привилегията е моя, така че благодаря ви, че така ме селектирахте след готините, уникални хора, които каните. Та и аз, барабар Петко с мъжете, както се казва. Много готино, много ти благодаря, много ти благодаря. Наистина един специален момент за нас, защото вече повече от 3 години всъщност снимаме това предаване. И даже понеже и на мен дори ми стана интересно, пък и за уважаемите зрители, изкарах номер 50, беше психоложката Маги Ангелова. Чисто евентуално да видим някакъв тренд дали имаме. Номер 100 беше Невена Басарова. Тя е лектор, писател, управител на първата школа за детски обноски. Номер 150 е Иво Кунев, бизнес консултант, който днес те първа ще направим един много интересен разговор с него и ще ни даде много стойност. Но за да преминаваме директно в битката, Иво, с няколко думи в рамките на минутка, кажи ни кой е Ивайло Кунев, за да могат зрителите, които ни гледат, да придобият малко контекст и влизаме на дълбокото с теб веднага след това. Жоро, ти нали знаеш, хора като мен и тебе, най-трудният въпрос, който може някой да им зададе е кой си ти, с какво се занимаваш, защото се занимаваш. Трябва за една минутка, ще се представя както Сет Годин се представя. Занимавам се с толкова неща, че се страхувам да кацам в Канада, защото в Канада винаги иска да напишат occupation, т.е. какво се занимаваш. Така че, да. Иначе, основно съм човек, който води обучение, помага обикновено на по-големи корпоративни клиенти да развиват хората си в теми като лидерство, продажби и по-голяма личностна и професионална ефективност. Перфектно, понеже тръгна надписа, който показва също така и твоя сайт, кажи ни с две думи какво има в inyourhands.bg, какво би намерил всеки един посетител вътре? In Your Hands е компанията, която вече повече от 15 години стои в топ 3 в България в областта на Training and Development, в обучение и развитие. Ние сме компания, която се занимава само с обучение и развитие, нямаме HR функции като подбор и така нататък, помагаме в контекста на обучение и развитие. И това, разбира се, е само елемент, защото пиша книги, помагам на хората в много други направления. Да. Благодаря ти, ще поговорим малко по-късно и за книгите и нямам търпение, както казах, да се гмуркаме директно на дълбокото. И започвам с идеята, че ние всички се намираме в един дигитален свят, в който влиянието на инфлуенсерите е изключително голямо върху всеки един от нас. Като казвам инфлуенсери, имам предвид хората, които постоянно около нас споделят някакъв вид съдържание и до голяма степен ние биваме привлечени от техните резултати. Без значение дали гледаме някой, който има резултати в баланс, в фитнес или балансира професионален личен живот, някой, който е развил определена кариера, топ търговец и не знам си какво. И всъщност в един момент се получава, че ние искаме да вземем по-малко от всеки от хората, които следваме,
Обаче респективно се получава едно нещо, за което ти говориш. И това е конфликта на целите. Нали, защото аз искам да съм... Дали, дори говоря за себе си, ето голяма част от нашите зрители ме познават. Аз искам да имам много високо ниво на тенис умения, въпреки че вече наближавам 40, но не се притеснявам да се поставям високи цели, защото не веднъж съм казвал в ефир, аз искам да играя тенис още 50 години, т.е. до 90. Примерно искам това. Искам да си обръщам внимание на децата, аз имам 3, също много хора го знаят. Искам да си развивам бизнеса, искам да развивам медията, подкастите и така нататък. Искам да имам свободно време за пътувания и се получава един конфликт на целите. Кажи ни сега, кажи ни какъв е този конфликт на целите, как се управлява, какво представлява той. Дай ни малко от твоята мъдрост на тема конфликти на целите. Моята мъдрост е постигната както много неща в живота, с тотални грешки, нека така го наречем, и с личностни провали. Но ти много готино засегна нещо, което е много важно, че всъщност много често ние, опитвайки се да бъдем добри в нещо, разбалансираме нашата система. И всъщност учудващо е, че... или не е учудващо, защото много често компаниите и корпорациите в това отношение са много добри. Отговорът защо се случва и как мога да го решим идва от корпоративния свят. И ни двама много интересни изследователи, Каплан и Нортън, още средата на 80-те години започват да размишляват върху това как да създадат устойчиви корпорации, т.е. корпорации, които са по-слабо склонни да се събарят при големи промени и всякакви други такива неща. Но те откриват нещо много интересно, че всъщност корпорациите, които за разлика от нас личностите, са много добри в това да постигат цели. Много често, като си поставят цел в нещо, допускат това да бъде едва ли не ножа, който си забиват гърба. Пример, да. Корпорацията си поставя за цел да направи продажби, става много добри, натиска цялата система в корпорацията да генерира продажби, но започваме да го правим за сметка на клиентската удовлетвореност или пък за сметка на някакви етични стандарти, които следваме, за да постигаме тези резултати. И това всъщност може краткосрочно да ни донесе до пикови продажби, само че дългосрочно да ни съсипе компанията. Затова Каплан и Нортън създават една от най-известните модели за това как да създадат корпоративна устойчивост. Нарича се Balance Scorecard или балансови карти за оценка. Какво правят умните и хитри корпорации? Те знаят, че ако си поставя за цел продажби, могат да го направят за сметка на customer service, затова правят балансова цел. В момента, който поставят цел за продажби, веднага правят контрацел за customer service, за да не позволи да се случи дисбаланса. Или, пример, натискат за ефективност, но знаят, че много често като натиснеш за ефективност, мога да го направи за сметка на хората и колко ги тормозят. Това веднага правят контрацел. Контрацел, която да избалансира системата. И всъщност, ако вземеме, буквално откраднеме буквално модела, аз проповядвам за нещо, което се нарича лична балансова карта. Ако си го представите, айде да направим упростенчески вариант на личната балансова карта. Представете си една координатна система в най-простия формат. По абциса и координата. Само че гледаме центъра и гледаме нагоре. Нагоре да сложим кариера и работа. Okay. Точно отдолу, срещу положно, да сложим семейство, като тук включваме романтика, партньор и деца, ако имаме деца. Да. Семейство, най-близките ни родни. По втората ос сложиме пример финанси, а пък също положено сложиме здраве и фитнес. Окей. Това е упростенческа балансова карта, защото работата ми на мен самия и с много от клиентите, с които работиме, забелязваме следното нещо, че фокусирайки се върху кариера, мога да го направим за сметка на семейство, романтика и партньор. И обратно, фокусирайки се върху финанси, мога да го направим за сметка на здраве, фитнес, здраве, спорт. Така нататък. Приемете, че това е генеричен модел. Аз вкарвам още една координатна система, говоря за 8, но ако е така, в момента, който си поставим цел за кариера и почнем да я преследваме, трябва веднага да сложим... Да направим контрацел. Точно така. Балансираща цел в обратна посока, за да не допуснем кариерата да бъде сметка на децата ни и на взаимоотношенията ни в семейството. Защото никой не иска да бъде най-богат човек, да постигне резултати за сметка на разрушени взаимоотношения с децата. Ама, тъй като едното е по
по-бързо идва наградата, бизнеса. Някои сме склонни да трейд-оффваме на чист български или да правим да си казваме, компромиса си струва. Аз работя, за мога децата ми да са добре. Само, че на като си 80, това не е трейд-офф, който си склонен да приемеш, но вече е късно. Да, определено, определено. Добре, това ми звучи като много, много добра балансираща система и наистина е като саморегулираща система, защото всъщност ако ти винаги правиш контра цел, означава, че ще гледаш две неща, които да върват паралелно и няма да позволиш едното да пропадне. Това, което може би много хора ще кажат е, окей, слагам си цели за финанси, респективно трябва да сложа контра цели за фитнес, здраве и така нататък. Обаче, въпреки че аз го имам това малко по-надолу като въпрос към тебе, което е свързано с управление на време, бърнаут и така нататък, но ако трябва и финанси да управлявам, и да ходя и на фитнес, и да се храня здравословно и така нататък, същевременно нали, обръщаме пък и отиваме на семейство и на кариера, тук имаме ли някакъв модел, в който да управляваме и четирите квадранта, всъщност да има баланс навсякъде? Точно. Ами, всъщност, ако наистина си го представи като система и всичко започва точно с това, да си го поставим за цел, защото ние обикновено имаме някакси е, дори ако, в смисъл, тук веднага генерирам един голям кейс, който искам да го хвърля към твоите слушатели. Те може би са изключени от практиката, но само 8% от хората в световен мащаб въобще имат поставени цели. Така че въобще, поставяме цели. Въобще не си поставяме цели. И това е, ние сме изключение с мен и тебе и може би аудиторията ти, но ние го видяхме и в изборите, ние може би сме изключения по много направления и така да. Да, определено. Искам да вкарвам политически теми, говоря ви за нещо, което за съжаление е голяма казус. Ами ти като не знаеш къде вървиш в личния живот, там и там имаме ни мъгляви цели, от рода на бъда добър баща, което е по стандартите на доброто целеполагане е като да бъда успешен в кариерата. Какво означава това? Какво означава това? Кариерата... Значи, съвсем спокойно може да прекратим епизода и тук, защото ти каза най-важното нещо, поставете си цели. И всъщност това, което ти казваш, че само 8% от хората с този мащаб имат цели, мисля, че буквално отключва огромна част от казуса, за който говорим с теб, но няма да прекратяваме, просто казвам, че това е една от новините днес. Абсолютно. И в момента, в който остойностиме целите, от тук насетне вече идва следващата част от системата. Ти си абсолютно прав. Става трудно, ама как? Еми тогава почваме, ако целите ми, пример, ако аз си поставя една дългосрочна цел, пример, давам ти моя лична цел в тая посока, в категорията, пример, кариера. Моята лична цел е да работя 100 дена на годината и да получавам 75% по-високи доходи от момента, в който я започнах тая цел, което, повярвай ми, като корпоративно куче не получавах никак малки заплата и никак малки бенефити в цялата тази ситуация, така че е доста предизвикателно. Но тогава работех 300 дена на година. 300 дена на година, което е с около 50 повече, отколкото работи средностатистическия човек. И знаете ли, на тея, веднага давам пък пример за лично от професионална от здраве. Аз по това време бях доста зле с здравето, тогава си поставих пример лична разтягаща цел, аз затова говоря за стреч. Лична разтягаща цел да завърша половин Iron Man. За тези от вас, които знаят, половин Iron Man е ултра триатлон, който включва половинката включва 1,9 км плуване, веднага последно от 90 км колоездане и веднага след това последно от 21 км бягане. Когато си поставих за тази цел... Не заболя само докато те слушам. Нали? Но да. То, вероятно, и с твоята цел за тенис не е никак лесно, но не умерзваш какво говоря. Но когато си поставих тази цел, аз въобще нямах, не можех да плувам. И въпреки това си пожелах ден да го направя. Тоест, първо е да си поставим цел. Тази цел? Провалих се, тя трябваше тази година да се направи. Но тук, знаеш, какво е готиното? Като си поставяш смели и разтягащи цели, дори да си провалиш, си направил много повече, отколкото си надградил толкова много, че направо си преуспял тотално. Абсолютно. Съгласен съм, 1000%. Да, така че нямаш проблем да се проваряш големите си цели. А по-големия проблем, айде да го покажем като система. Веднъж поставил си разтягаща се цел, веднага закачаш към нея първата ти тактическа, оперативна, проксимална цел. Тоест нещо късо, като, пример, не по-дълго, 90-дневно, което аз лично използвам SMART или SMARTER абревиатурата, по-конкретна цел, която е първата крачка за това някой ден да
работя 100 дена на година и да получавам 75% по-високи доходи от момента, в който стартира. Велико. Първата крачка. А и от тук насетне идва още едно ниво. Как пък на daily basis да приоритизираме, на ежедневие да приоритизираме, как да си направя to-do листа и да кажа от 7-10 задачи днеска, коя е тази, която ще има най-голям ефект върху първата ми, пример, едномесечна цел, която пък е просто първа крачка от 7 годишната цел, някой ден да работи само 100 дена на година. Смея се, защото ако трябва да ти задам всички въпроси, които ми идват в момента на главата, трябва да седим цял ден тук. Искам да те оставя малко само на твоята цел, защото аз много обичам конкретика и много уважавам гостите ни, които дават толкова конкретика, защото за мен лично в конкретиката се крие най-много стойност, защото общите приказки са ясни, има ги навсякъде в интернет, но това, което се опитваме ние да даваме тук, е наистина конкретни пътеки. И много ти благодаря, че споделяш толкова конкретни цели и за личните, за триатлона, и за професионалните си. Но бих искал да вземем за пример твоята цел, понеже е много конкретна и леко да й направим някакъв вид дисекция. Искам да работя 100 дни в годината и да изкарвам 75% повече спрямо преди да почна тези 100 дни, нали така? Да, точно така. Добре. Ако трябва да й направим дисекция, какво има в тази цел? Тоест, от какво се състои тя? Първо е 100 дни. Кажи ни, от какво се състои тази цел, за да могат хората да си конструират техните собствени цели и да знаят, че са максимално конкретни, защото колкото по-конкретна е, толкова по-ясно изпълнима е. Нали, clarity is power, затова казва Тони Робинс, яснотата е сила. Ами, аз, знаеш как формулирам моето лично разбиране за стреч цели? Те включват, грубо казано, 4 елемента. Първото е да е насочена в бъдещето. Т.е. максимално най-късия срок на тази далечната цел да е плюс 3 години, т.е. 3 или повече години цел. Окей. Защото обикновено такива разтягащи се цели, ако мога да го постигна за една година, тя не е разтягаща. Mm-hmm. Разбираш ли? А много често, както казва Тим Ферис, това е тип, си поставяш тази цел, за да брейкнеш, да щупиш патерна, с който си свикнал. А това е да ходиш 250 дена на годината на работа. На работа, да. Да. Защото иначе, ако не си поставяш такава цел, ти не можеш, няма да го щупиш този патерн. Ти просто ще намалиш, пример, от 200 и от 300, както аз бях, на 250 и горе-долу там ще спреш. Или 236, колкото е. Затова ти трябва да почнеш да размишляваш по различен начин. Или да действаш по различен начин. Направиш някаква по-голяма системна промяна, което пък много често означава, че не мога да се справи за една година. Всъщност ти поне спомена Тим Ферис, нали, всеки човек, който прочита 4 часовата работна седмица, нали, вижда, това възможно ли, нали, въобще? Не, ето пример за 4 часова работна седмица. Тоест, аз лично обикновено работя с плюс 3, плюс 5, плюс 7 годишни цели в категориите, за които говорихме. Втория елемент на добрата цел е в момента, в който си поставяш тази дългосрочна цел, да е по-скоро невъзможна, като аз лично бих казал следното нещо. 80% невъзможна и само 20% възможна. Защо? Защото отново да те накара да мислиш по различен начин. Пример, да почнеш целенасочено да си кажеш, окей, аз не мога да плувам, страх ме от това да плувам, какво трябва да направя, за да мога да някой ден, пример след 5 години, както е в моя случай, в крайна сметка да мога да плувам 2 км. Ами, ще трябва да почна да намеря други стратегии, треньори, подходи и така нататък, които да успеят първо да ми преборят страха, второ да ме научат да плувам и не просто да плувам с главата над водата, ами да плувам. Защото, да, почваш да, когато е 80% невъзможна целта, почваш да работиш в други модели, да мислиш други начини. Като пример... Да, и буквално излизаш извън стандартните методи и сега докато те слушам, буквално ми напомня Стив Джобс, нали, четейки неговата автобиография, как всъщност, нали, той събира екипа, презентира проекта и казва за колко може да го направим. Те казват, ами, примерно събират се, анализират. Еми те казват, за 30 дни може да го направим, той казва, чудесно, имате 3. И, нали, горе-долу това ми звучи, както ти ми го казваш, 80% е невъзможно, 20% е възможно. И да продължим, за да ги видят твоите, нашите прекрасни зрители, да видят модела, после може би да разчепкаме дори модела, защото това може да бъде интересно. Второто все пак да измерима, защото спомниш си как лекичко изкритикувахме неконкретните абстрактни цели.
пример, да бъда добър баща, да бъда успешен в бизнеса. Знаете, нашият мозък, има една част от мозъка, която когато Наполеон Хил в там 1923 година пише "Мисли и забогатявай", Think and Grow Rich, той просто го казва като смело твърдение. Наблюдавано от хора като Карнеги, Едисън, Тесла, Мария Кюри, той казва, това, което човек истински може да си пожелае, той може да постигне. Но човек трябва да си поставя конкретни неща. Едисън не е казал да бъда колкото е възможно по-добър съответно и след такъв изобретател. Той има много ясни концепции какво иска да изобрети и се провалява 10 000 пъти. Но както и де, защо? Сега, влизайки вече в нашето време, ние имаме доказателство, че Наполеон Хил е бил прав в наблюденията си. В нашия мозък има една древна част от мозъка, която е с големината на първите две фаланги на показалеца ти и се нарича ретикуларна формация или рептилиан брейн, или RAS, ретикуларна активираща система, RAS система. RAS системата... Само да ти кажа, че това е следващия ми въпрос, защото това е една от любимите ми теми RAS, така че буквално те вкарвам в нея. Продължавай. Само това исках да кажа, че това е следващия ми въпрос за RAS. RAS ни прави да можем да правим самосбъдващи се пророчества. Тоест, RAS системата в психологията я нарича врата на сортировка. Нашата прекрасна аудитория е преживявала как работи RAS. Харесваш си нещо, много си го харесваш и значи почваш да го виждаш навсякъде. Пример, и даже айде да го обърнем. Една дама разбира, че е бременна и изведнъж почва да вижда бременни жени навсякъде. Истината е, че те и преди са били там, но за първи път RAS системата почва да ни я показва. Това е... И мъжът, който си харесва определен автомобил и казва, ето този ще купя, и вече почва да го вижда навсякъде. Или новата тенис ракета, която е така, се замисли дали да не си я взема, изведнъж гледаш Уимбълдън и се оказва... Че половината с нея, точно така. Маркетинга много обича RAS системата, но това е една друга тема. Знаете, кукис работят с RAS система, ремаркетинга работи с RAS система, т.е. ние почваме едва ли не да си мислиме, че ето аз гледам Remarkable Ink таблет и заедно почвам да го виждам навсякъде. Това въобще не е случайно, подобно на ретикуларната ни система, ремаркетинга почва да ни го показва, но тук нашите уважаеми IT-та са го направили, а всъщност така работи мозъкът ни. Мозъкът ни е фокусен. И защо ни е важно да имаме конкретна цел? Ами защото... Да, само... дай да кажем на хората, така или иначе имаме RAS в мозъка, както кажеш, дай да кажем на хората как да я използват, в смисъл да в своя полза да го ползват. Ами, целта е трябва да бъдем сравнително конкретни. Не е нужно безкрайно конкретни, но сравнително конкретни, защото RAS системата има нужда от координати. Тоест, ако искаш да живееш в любимата къща, не е просто достатъчно да кажеш да живее в добра, в хубава къща. Ами да си кажеш, дори да отидеш, да се обадиш на Primo Plus и да отидете да гледате няколко готини къщи, дори с подлостта да нямаш парите в момента, но да успееш да кодираш какво искаш да постигнеш. Да. Така че конкретика помага. Това, че работеща RAS система е конкретиката и конкретните цели. Точно така. Никакви такива общи цели, да съм богат, да съм успешен, не сработва, защото това не е достатъчно добра координация на RAS системата. Дай, моля те, ти работиш с много търговци, с лидери, с менеджери, дай да нахвърляме буквално 2-3 конкретни цели, защото тук има много търговци сред нашата аудитория, предприемачи, продавачи. Какъв тип, примерно, цели трябва да бъдат такъв тип конкретни? Нали? Твоята е изключително конкретна. Нали? Супер. Да. Ако, примерно, един търговец хване, какъв да му бъде конкретния такъв тригър, спусък, за да активира RAS системата си? Да. Продажби ли, обслужени клиенти ли, пари ли, какво да бъде? Ами, всъщност, тук е много ключово това нещо да има някаква лична емоционалност в него, защото RAS системата също бива наричана hard brain или мозък на емоциите, мозък на сърцето. Така че, моя генерален съвет е не вземайте чужди цели, макар че това е най-лесно. Гледаме, както ти каза, инфлуенсъра и си казваме, след като този човек мечтае да, пример в моя случай, да бъде 100 дена в годината да работи, и аз искам същото. Само че това вашето ли е? Да. Вашето ли е?
Трябва да е лично обвързано, както ти казах. Точно така, да е нещо, което да работи за вас. Затова аз лично почвам да бутам и казвам, добре, погледни се след 7 години, какво би искал да, в смисъл, какво бих искал да постигнеш, какво, и почваме реверсивно. Как ще се чувстваш и така нататък. Тук има малко NLP в цялата тази ситуация. NLP, невролингвистично програмиране, Тони Робин, за който ти спомена, много работят с това, как да си визуализираме нещата, как те да са емоционално визуализирани. Истината е, че ще ми трябва още, може би, доста време за това да ви го разказвам, но две неща. Да е вашата цел, т.е. да е нещо, което вас ви кефи, което означава, че не вземайте на готово цели. Това е големия проблем на нашето общество, че такива псевдо-лидери като мен или като някакви други много лесно вменяват на хората прави това, което аз правя. Което... Да. Не е задължително. Също трябва да бъде точно обратното. Нали, не се опитвай да бъдеш като мен, защото не е твоето. Да, може да взимаш инструменти, които аз ползвам, но не и да ме копираш. Точно. Потвърждавам на 100%. Пример, ако трябва да си поставим подобна цел, давам ти една микроистория. Джак Уелч, тя от книгата ми ти може да споделиш, който е... готин менеджер и страхотно гадно копеле. Той, разбирайки за идеята за дългите цели, той ги нарича PHAC, Big Hairy Audacious Goals, как да го преведеме, големи космати и дръзки цели. Да. Готино, БХАК. Първо си слага skin in the game, като главен изпълнителен директор на General Electric. Той има следното нещо. Иска General Electric да стане смела компания. Тя расте, когато той почва да управлява, расте с 0,2 до 1,4% на година, което на пръв поглед е окей, защото няма спадане, но той иска тя да може да просте с двуцифрени ръстове. Той вижда, че компанията е много сейф. Затова той решава първо да заложи своята цел, своята кожа, skin in the game, като праща писмо до акционерите, че обещава в рамките на 7 години да направи първият двуцифрен ръст в историята на General Electric. Велико. И какво прави след това? Само че след това, типично като гадно копеле, праща до всичките подразделения на General Electric заповед да си измислят смели цели. Дръзки PHAC цели. Повечето само че го играят сейф. Идват с цели, които са постижими. Пример, подразделението за самолетни двигатели идва с цел, която те твърдат, че е PHAC, да намали дефектите на двигателите с 12% от сегашното ниво. Той казва, супер, а сега новата ви цел, в същото време да ги намалите с 75%. И ги разтяга по това. Да. Супер. Добре, много ти благодаря. Мисля, че това е един много добър контекст, специално за раз, за конкретиката, за това как да целеполагаме. Супер. Прекарахме доста време върху целите и съм много хепи за това, защото хората определено имат нужда от това наистина. И аз дълбоко вярвам, че яснотата наистина дава сила и е добре хората наистина да бъдат конкретни, защото както и ти каза, включително ако трябва да гледаме и раз системата, тя наистина работи с конкретни цели и много хора в... Ако се замислите, уважаеми приятели, много хора във вашето ежедневие ще се сетите, които са ви споделяли нещо, че колкото по-конкретно са имали нещо, толкова по-ясно то е било, за да, когато се е сбъднало и било то кола, било то тип имот, който сте искали да обитавате и така нататък. Пожелавам ви успех в планирането и както може да се каже, нека бъде конкретно. Супер! Минаваме на тайм менеджмент малко. Давай. Понеже ти говориш много за управление на времето и определено имаме предизвикателства в ежедневието и като търговци, и като предприемачи и така нататък. И имаш няколко аспекта, върху които го разглеждаш. Аз не мога да влезна във всичките в момента, но искам да те попитам за някои основни и да се опитаме с по няколко изречения да ги разгледаме. Първо е как да планираме на ежедневна база. Какво можем да кажем специално за този тип планиране? И имам 4, даже ще ги прочита, ако искаш. Как да планираме на ежедневна база? Какво трябва да има в месечния ни план? Т.е. тук минаваме една стъпка по-напред. Как да планираме на месечна база, което най-вероятно ще бъде свързано и с големите ни цели, предполагам. После третото е кои са кратците на време, защото нали, очевидно в тази дигитална ера имаме брутално много кратци на време, включително и хора, и машини, дисплеи и така нататък. И четвъртото е как да се справим с битката с отлагането. Ето тези неща да ги докоснем с по няколко изречения, ще съм ти супер благодарен.
Пак повтарям, първото, как да планираме на ежедневна база? Истината е, че трябва да умеем да приоритизираме. Това е хинта, това е ключа в това. Какво е приоритизиране? Идва от латинския корен prior, първо или преди да. Тоест, само от подреждането на задачите ви може да спечелите до над 50-85% повече време или резултати. Като аз лично съм много класически тук, голям съм почитател на Айзенхауер матрицата, спешно важно, много от прекрасната ви аудитория знае за какво говоря. Само, че като казвам знае, искам веднага да ви предизвикам, уважаваме аудитория, това да знаеш и нищо да не правиш е същото като да не знаеш. Това, че знаеме матрицата на Айзенхауер, въобще не означава, че като не прилагаме, че е нещо хубаво. Тоест, тук си говорим за правене в случая. Знаеш, но трябва и да правиш, да прилагаш. Знаете, задачите са важните и спешните задачи, които могат да бъдат и кризи, и критични задачи, които са в някакъв крайен срок. Те са парето задачите в нашето ежедневие, т.е. ако ги свършим, те 20% на брой, ще постигнем 80% от резултата. Задачите трябва да се правят. Б задачите, казва Айзенхауер, са всъщност задачи, които са важни, но не са спешни, но ние като наливаме време и усилия в тях, намаляваме количеството на задачите. Но как го правиме? Без задачите обикновено са големи, затова не е нужно днеска, пример 15 дена преди някакъв крайен срок. Важно е, но не е спешно да свършиш цялата без задача. Направи елемент от нея. Как аз ги наричам задачи тип слон, как се яде слон, хапка по хапка. Тоест, аз пиша по една книга на година, как я пиша, като пиша всеки ден по 3 страници. Да. Това води до това, че в рамките на 3-4 месеца имам написана книга. Perfect. Мога да пиша повече от 3, но не падам под 3. Хапка по хапка. Да, и всъщност така, с много от задачите ми нямам задачи. И т.е. количеството аз съм изключително ограничени предимно под формата на криза. Защото ако имам нещо да свърша на 30, аз съм инвестирал малко време, идвайки 30, задачата ми идва с крайен срок. Става, без задачата е важна, но не е спешна, към да речем 13-ти, но ако оставиш така, тя просто на 27-ми ще влети като огромна задача и с крайен срок. Малко време. Да. Моля те да останем на задачите за минутка. Да. Всъщност, и за да уточним, задачата е криза, т.е. нямаме избор да ни я свършим. Задачата, втора опция, задачата е нещо, което ще ни изстреля много, много бързо до крайните ни цели. Тоест, тук си говорим за развитие, че това са най-важните неща, примерно нов клиент, нов договор, нов бизнес и така нататък. Или и двете, тоест хем задачи, касаещи развитие, хем задачи, касаещи пожар, криза и така нататък. И двете. Точно тук идва Айзенхауер матрицата не работи, ако нямаме цели. Защото само целите ни казват кое е важно. Така че представете си го по точния начин. Задачата е онези задачи, които силно допринасят за резултатите, които искаме да постигнем. Като те могат да бъдат кризи, т.е. Това беше важно, да. Това беше много важно. Да, извинявай. Много, много точно. И благодаря ти за това важно уточнение. Задачите най-готино са описани от Кен Бланшард в неговата велика книга «Едноминутния менеджер среща маймунката». Това са обикновено спешни и важни задачи за някой друг, който под формата на маймуни иска да ни ги прехвърли, ние да ги свършим. Лидери, лидери, не можем да не правим тези задачи, т.е. не можем да ги махнем напълно, но трябва да ги управляваме, т.е. да правим без задачите преди це. Т.е. аз какво правя на дейли гледна точка? Първото нещо, което правя е всяка сутрин се преглеждам целите, за да настроя раз системата ми какво е важно. Веднага след това правя to-do list, който го правя списък за задачи, който го правя по хаотичен порядък, така както ми хрумват. В момента, който имам списъка за задачи, приоритизирам, използвайки ABCD модела. И се захващам с задачата веднага. Да. Която или е много спешна и важна да реши пожар, или ще те доведе най-бързо до тези въпросни цели, които си прегледал. Точно. Перфектно. Добре, веднага се обръщам към тебе, говорейки на търговците, които виждат задачата, че тя ще ги отведе най-бързо до техните цели.
обаче хващат Цето, защото Цето е по-лесно, по-забавно, по в момента са, не са много в ритъм за трудни задачи и избират нещо по периферията. Какво правим в този ден, в който взимам C задачи, въпреки че знам, че имам А задачи? Това е класическо прокрастиниране или класическо отлагане. Отново прокрастиниране е, аз умишлено използвам латинска дума, подобно на приоритизиране. Procrastinate е за утре, за някой друг път. Да, да. Всъщност, тук имаме два трика. Трик едно е да... Обичам трикове. Какове? Да. Трик едно е да използваме воля. Тоест, книгата на Брайан Трейси казва изяж тази жаба. Той казва, трябва да имаме воля. Първото нещо сутрин, без значение какво настроение сме, да изядеме голямата краставата жаба. И от тук насетне кефа е голям. Като изядеш най-голямата краставата жаба, останалата част от деня е бати кеф. Но волята е... Значи, тук сме на 50-та минута. Е това нещо, което го каза току-що. Определено ще го оправим на микровидео. Само е това нещо, което каза. Съм убеден, че ще помогне на стотици, на хиляди търговци. Супер. Да, това е наистина много полезно. И вторият трик е, ако не мога да използваме воля, защото волята е стандартен мускул и ни уморява, почваме да създаваме навици. А как създаваме навици? Като научаваме мозъкът ни, че всеки път, като направиш А задача, ще получаваш награда. Какво имам предвид? Аз въвеждам една терминология микронагради или зелени дета. Това са нито важно, нито спешно, но те кефи. Пример, да пиеш кафе, да провериш някоя спортна новина. Пример, аз много обичам NBA, да видя как какво е казал Янис след вчерашния матч, който победих Phoenix Suns и така нататък. Награждавам се. Тоест, правя А задачата и в момента, който я направя, една пия кафе. И моят мозък казва, аха, като правиш трудни неща, получаваш готини награди. А не правя стандартното нещо, което повечето хора правят. Виждам тежката задача и си казвам, абе, аз да взема да пия едно кафе и тогава се захващам. Да, това е ужасно грешно. Това е ужасно грешно. Супер, много готино. Добре, преминаваме към следващото. Какво трябва да има в месечния ни план? Свършили сме, нали, to-do листите, следваме си А задачите. Всъщност, месечния ни план е 30 пъти по този to-do лист или има нещо различно в месечния план? Ами, месечният план, по-скоро две неща смятам, че трябва да има. Първо, трябва да имаме една проксимална видима цел. Месечна, двуседмична, двумесечна или максимум тримесечна. Тоест, ние да знаем този месец какво трябва да постигнем, като то е много по-конкретно. Това е тактическия ни ход, който някой ден след 3-5-7 години ще ни доведе до голямата цел. Тоест, първо да знаем този месец някакъв резултат, който трябва да постигнем в категорията, например, кариера, в категорията личен живот, в категорията фитнес и така нататък. Пример трябва да е конкретно. Пример, аз да спестявам всеки 10% от всеки доход, който получа този месец, да. Нещо подобно. Второто само, че, което е много ключово, бих посъветвал всеки месец нашите колеги, особено тези, които са менеджери, които са собственици, да стартират нещо много важно. Месецът да започва на компютъра или на календар, като първо вкарваме срещи със себе си, т.е. вкарваме личните ни неща, например тренировка по плуване, ми влиза в график още преди месеца да е започнал. А пример да отида и моето дете е много запалено по футбол и аз искам да му демонстрирам, че аз като негов родител го подкрепям, карам го на тренировки, присъствам, no. Само че аз искам това да влезе в графикът ми, за да не се наложи, както преди се случваше. Графикът ми е само за професионалните неща и какво се случва? Казвам, извинявай, тати, ама аз няма да мога да закарам днеска, защото график е влязала срещата с маловажен клиент, но не е влязала важната среща да закарам детето на футбол. Така че... Извинявай. Давай. Тръгна да казвам, че много обичам, когато говорим за графици, винаги да планираме графиците, стартирайки с личните си цели. Тоест, това винаги е най-устойчивия график, който стартира с личните цели, тъй като ако когато има дилема между лична и професионална цел и личната цел не търпи отлагане, обикновено жертваме професионалната, което означава, че графика ни не е правилно направен. Затова винаги има лични цели и след това виждаме всъщност колко място има в чашата,
за да продължим с професионалните, както ти казваш. Точно така. А най-често се оказва, че има време, че има време. И много е готино, когато в графика пише, някой ми звъни и казва, Иво, от 4 до 5 и половина една среща или от 4 и половина до 5 и половина. Аз поглеждам и в графика там пише 5 часа Никола, така се казва моят син, футбол. И аз звънкам и в смисъл човека казвам, съжалявам, няма да мога, но мога от 3 до 4. И е окей за всички. Да. Да. В повече случаи казва окей. Да. Иначе, ако го нямаше това нещо, щеш да му кажеш ти окей. Да. Което аз го наричам, ако ние нямаме план, винаги влизаме в плъва на другите хора. Тоест съобразяваме се с плана, който те имат за нас. И дано никой не му се налага, и ти си родител, и много от нашата аудитория родител, веднага след това за тотално маловажна нулева среща да застанеш пред детенци и да кажеш извинявай тати, ама аз няма да мога. Което е ужасяващо, защото такива неща се натрупват. Супер, много ти благодаря на тази тема. Минаваме на кои са кръците на време, пак във връзка с управление на времето. Какво може да ни споделиш на тема кръци на време и да ни помогнеш така да си управляваме времето по-добре? Знаеш ли какво ще кажеш? Ще кажем трите топ най-големи кръци на време. Много от вас, много от аудиторията знае кой е доктор Стивън Ковей. Стивън Ковей, 7-те навика. Хора. Но всъщност малко хора знаят, че той е партньор, или беше, защото човека почина 2013, партньор в една от много интересните компании за личностно развитие и управление на времето. Това е така наречения Франклин Ковей институт. Ако сте си купували планери, в които има как да си поставяш цели, daily planning, много вероятно най-добрите световен мащаб да са планерите Франклин Ковей. Но те имат едно измерване, кои са 10-те най-големи професионални кръци на време. За 2019, защото 2020 отказаха да пуснат списък, 2019 трите най-големи кръци на време са социални мрежи, срещи, вътрешно фирмени срещи, но не всички, ами ненужни, неефективни или виртуални. И прекалено дълги. Ако искате да го сложим в неефективни всичко. Това. Да, именно. Третия крадец на време е електронна поща. Как ни крадет време топ 3? Айде, даже тъй като ти каза кратичко, как ни краде време топ 1? Социални мрежи. Социалните мрежи ни крадат по два начина времето. Едното е стандартното. Влизане и оставаме там доста дълго. Знаете, целта на социалните мрежи е да ни вкарат в сесия и тази сесия да продължи колкото е възможно по-дълго. Абсолютно. Нали, това е идеята да ни показват само релевант неща, които ни интересуват, за да седим там и да консумираме, да консумираме, да консумираме. Точно. Но втория начин на крадене е, аз лично го смятам за по-опасен. Ние сме позволили на всичките социални мрежи, които потребяваме, плюс месенджер и комуникационните алтернативи към тях. Според вас случайно ли е, че Facebook купува съответно WhatsApp, че има месенджер, че Viber бива купуван от някой гигант тип Microsoft и така нататък. Те месенджер формати и самите социални мрежи ни съсипват времето с едно простичко нещо. Нарича се прекъсвания. Ние сме позволили чрез push нотификации всякакви формати, ние да сме постоянно във властта на прекъсвания. Ти, пип, еди кой си лайкна, еди кой си публикува, еди кой си коментира нещо, което ти си лайкнал, а ти, пип, и ти постоянно си прекъснат. И някой казва, ама това не ми пречи. Да, бе, да. Ще го говоря. Да, няма шанс да ли ти пречи, определено. Нашата аудитория го знае, нарича се switching cost. Цената да си смениш вниманието за момент. И знаеш ли, искаш ли да направим един тест, за да покажем на аудиторията ти колко всъщност се ни крадат времето. Имам следната молба към тебе. Включвам хронометър. Така. Имам следната молба към тебе. Можеш ли да преброиш от 1 до 7, като аз ще се опитам да засека колко секунди ще ти отнеме да преброиш от 1 до 7? Добре. Много простичко. На 3 ти казвам старт и почваш да бориш. 1, 2, 3, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Малко бавно го направи. Може ли да пробваш по-бързо?
Максимално бързо искам да пребориш от 1 до 7. Добре. Добре. 1, 2, 3, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Окей. Ти го направи за 2.46, но според мен се забави, така че мога да кажем, че за около 2 секунди. Сега, сетвам и те моля да от А до Ж максимално бързо, ама максимално бързо да избориш буквите от А до Ж. Okay. Готов ли си? Отново на 3 старт. 1, 2, 3, старт. А, Б, В, Г, Д, Ж. 70 стотни. 70 стотни. Тоест, грубо, за 2.7, ама много грубо, успя да, съответно, от 1 до 7 и от А до Ж. А сега искам да направим това, което често се случва, като постоянно ни прекъсват. Прескачаме от едно на друго. Тоест, след мъжко ще ти кажа старт и ще те моля да кажеш едно и кореспондиращата му буква. Две и така нататък. Тоест, имитираме свичинг, постоянно скачане от тема в тема. Готов ли си? Давай. Едно, две, три, старт. Едно А, две Б, три В, четири Г, пет Д, шест Е, седем Ж. 6 секунди. Да, т.е. по 3, грубо казвам. Абсолютно. Дори и по 2 в измислената ни ситуация. Дори и по 2 е съвсем достатъчно. Абсолютно. Тоест можем с 50% да оптимизираме времето, ако махнем свичинга, прекъсването и всички видове. Да. Точно така. Велико, и тук, ако искате да направим, да обявим един подарък към прекрасната ви аудитория. Добре, давай. Подарък си всички обичат. Добре, то малко за по-късно, но мисля, че сега му е времето. Искате ли, ако сте окей вие, да подарим една моя електронна книга за това как да бориме прекъсванията? Тя е много практично написана за това как да стопираме прекъсванията без това да ни влияе на загуба на комуникация. Защото някой казва... Искаме. Добре, ок. Супер, къде? Много ти благодаря. Много Ти ще кажа къде ще публикувате, как ще достъпят хората, но идеята е следната. Хората казват, добре де, ама ако спра пуш нотификациите на Facebook, аз работя във Facebook или Instagram, аз работя в Instagram или в YouTube, или ако стопирам Viber, аз ще изтърва всичко. Отговорът е не. Целта не е да не посещаваме Viber или Messenger или Facebook, а да го правим, когато ние искаме, не когато те решат. Прекрасно. А да, понеже казваш, хората ще кажат, нали, понеже аз вече две години със сигурност съм затворил, може би вече трета година съм без пуш нотификации, мога да гарантирам, че не изтървате абсолютно нищо. Напротив, това, което казва Иво, много добре си хващате всичко, но само тогава, когато вие решите, а не когато останалия свят е решил да влезете там. Точно. Браво. Браво. Много ти благодаря за това нещо. Приключваме по този въпрос с битката с отлагането. Ние минахме много набързо през прокрастинейшена. Имаме ли нещо да добавим във връзка с битката с отлагането? Това, което каза за малките награди, мисля, че е съвсем достатъчно, но все пак имаш ли нещо, което да добавя? Само едно нещо е много опасно. Прокрастинацията. Първо е фалшивата заетост. Много често ние си измисляме с какво да сме заети, само за да не се захванеме. Като може би най-добрият пример, за който се сещам, е студент, с който никога не си е чистил стаята, но по време на сесия изведнъж почва да си я чисти. Защото търси да не направи какво да прави, но и да не учи. Точно така. Така че много внимавайте с така наречената фалшива заетост. Това е, особено при нас, търговците, защото аз съм търговец, е толкова... Шеф е заед съм. Виж колко много работя, аз ходя, правя такива неща, доклади правя, пиша в САП, само и само да не правя 3 студени обаждания, които са ми аз задачите. И да речем, с шефа сценария окей, обаче когато ти си шефа и когато всъщност шефа са децата, жената, семейните разходи и така нататък, тогава жертвата е доста по-голяма. Затова тук трябва осъзнатост. Трябва да се осъзнаваме, когато сме фалшиво заети. Чудесно, мисля, че това е един прекрасен преход към следващия ми въпрос и той е свързан с търговските навици. И аз отново искам да се обърна към търговците и директните продажби и така нататък. Аз обичам да казвам, че за да си успешен търговец, трябва да си наясно с няколко неща и те са, че трябва да правиш няколко най-важни неща,
всеки Божий ден в продължение на няколко години. Тоест тези три компонента, ако ги съчетаеш и ги сглобиш, няма как да не развиеш добра кариера в бизнеса с продажба. Тоест това трябва да стане навик като миенето на зъби всеки ден. От тук нататък, с какво трябва да се преборят търговците, за да могат да правят тези навици всеки ден в продължение на много дълго време, а не когато се чувстват само в пиково състояние и нали, мисля, че може да изде света. Имаш ли някаква рецепта, има ли някакви доказани методи, идеята за голямата жаба, няма значение, смисъл чувствам се, не чувствам се, добре, то е навик, смисъл ти да си болен и да си махмурлия, пак си миеш зъбите, нали? Смисъл не си ги миеш само когато ставаш на спам. Точно. Истината е, че тази тема е много по-голяма от времето, за което сме склонни да отидем с тебе. Да. Защо? Ако може някаква нишка да загатнем, да. Първо, ти го каза, всъщност продажбите са много повече numbers game, т.е. да правиш правилните неща постоянно, отколкото талант и умения. Това е... Аз съм на мнение, че устойчивия, постоянно полагащи усилия търговец побеждава 9 от 10 пъти най-талантливия. Това е повече от категорично. Моля те пак да го повторим, понеже това ми е последния въпрос и даже си го прехвърлих сега тук. Да. Само да го кажем пак. Въпросът ми е формулиран последния начин. Какво мислиш за силата на таланта спрямо силата на здравата работа в продажбите? Отговорът е повече от категоричен. И това е, че устойчивото, постоянното правене на правилните неща побеждава таланта в 9 от 10 случая. Това е повече от категоричен. Супер. Супер, супер, супер. Много ти благодаря. Това беше много важно. Искам, защото това съм убеден, че ще даде криле на много търговци, които са работачи, работят здраво, но в крайна сметка виждат талантливи търговци около тях, което ги обезсърчава. И всъщност той казва, той е много по-добър от мен, обаче много малко хора са намерили, които да им кажат, пич, е това, което ти говориш в момента. Повторението, постоянството, здравата работа, в 9 от 10 случая ще бият талант. Категорично. И с тебе супер. Сме го гледали толкова пъти, че наистина трябва да повтаряме на хората, че да. Добре, да минем малко към лидерите. Айде. Тоест, дигаме едно ниво нагоре. Понеже лидерите минаха през много тежка година 2020, определено трябваха да се справят с много предизвикателства. Трябваше да управляват мотивацията на екипите си повече от всякога буквално, защото нали, да управляваш мотивация през екран, едно на ръка, да управляваш мотивация в среда на страх, също много, много тежко. Същевременно трябваше да управляват реорганизация на бизнеси, на екипи, финансова реорганизация, изнесени офиси и така нататък. Според теб, в днешно време, в тази обстановка, какви умения трябва да развиват новите лидери днес, за да могат да продължат да водят качествено екипите си, компаниите, в които са наети и така нататък? Това е толкова наистина широка е темата, защото истината е, че няма лесен отговор. Аз това, което за мен работи, без въобще да се ангажирам когото и да е, са два много интересни фактора. Едното е, ще използвам секси думичката agility, т.е. гъвкавост, склонност, да си склонен да го направиш по различен начин. Т.е. да приемеш, че това, което е работило преди, въобще няма да е достатъчно и няма да продължи да работи. Т.е. ти самия трябва да проявиш гъвкавост. Адаптация и гъвкавост. И трябва да, даже ако се замислиме, не случайно в сферата на софтуера, на IT, говорят за agile. Защо? Защото те осъзнават, че всъщност ако скъсиш литерациите, правиш нещо много важно. Т.е. ако да скъсиш, да го направиш колкото е възможно по-късо и по-бързо, за две простички причини. Да грешиш по-често, по-бързо и по-често, за да можеш по-бързичко и по-често да правиш промени. Затова скъсяваме литерациите, ставаме по-гъвкави. Приемаме, че е тотално окей да грешиме, че няма никакъв проблем, просто да променим на база. Защото ако си поставиш едногодишна цел и не я постигнеш, литерацията ти ще една година и може да си изтървал изключително много. Ако го скъсиме на седмичен спринт, както казват Agile, просто си изтървал една седмица от една година, което е една 52-а и не е никакъв проблем.
Това е уникална перспектива. Значи добавяме към гъвкавостта и към адаптирането скорост и вече сглабяме може би най-качествените умения, които трябва да притежават лидерите днес, за да могат да върват напред. Перфектно. Ето, виж как го сглобихме много готино. Знам, да, че е широка тема, обаче да, нали, винаги можем в рамките на 2-3 минути да сглобим нещо и хората да тръгнат оттам. Дори след това да тръгнат да проучват, да търсят, да четат, да адаптират, но винаги има някакво начало, което може да им дадем. Благодаря ти много за опита, който направи. Супер успешен. Един много практичен въпрос, буквално който мнение. Може ли според теб лидер без опит в продажби да бъде лидер на търговец, който се занимава с продажби? Ние много често, когато задаваме този въпрос, препращаме към спорта. Знаеш, че има много успешни треньори, които не са били футболисти, примерно. Има много успешни тенис треньори, които примерно в тенис кариерата са си били топ 500, топ 600, обаче нали, в момента имат огромен успех с топ 10 да, състезатели, примерно. Иван Любичич и Роджер Федерер. Нали? Примерно, нали? Роджер го е бил Любичич, нали, като мъчел довар, както ти казва, само че Любичич му е треньор. Да. Абсолютно. Да. Отговорът е да виж ние с тебе много ясно демонстрирахме нашата аудитория в какво вярваме, но ще искам да споделя една много бърза с личен пример. Бях директор продажби в една голяма корпорация и на среща на директорското звено си спокарахме много типично между директори. Аз с маркетинга и аз с производство. Всякакви много стандартна корпоративна среща, нали? Абсолютно, да. Много силни лични нападки, как моят, смисъл, аз не постигам резултати заради вас и така нататък. И никой няма да забравя един много готин наш CEO тогава. Той каза, я спрете за момент. Ние спряхме за момент. Той каза, може ли ви да станете? Ние бяхме на една овална маса, 12 човека, различни подразделения. IT директор, директор човешки ресурси, маркетинг менеджер, директор продажби в мое лице и така нататък. Той каза, я станете. Казва, окей. Стана, дръпна се малко настрани, дръпна си стола и казва, сега всички направят крачка надясно и да седнат на стола на дясно стоящия от вас. Всички преместихме се на едно столче, ротирайки се надясно и той каза, отутре в рамките на 6 месеца почвате да вземете функцията на човека, на който стол седнахте току-що. Wow. И аз от директор продажби станах директор човешки ресурси. Страхотен опит. Страхотен. Wow. Страхотен опит. А нашия IT менеджер стана директор продажби. Кой стана директор продажби? IT директор. Истината е, когато ние възроптахме и казахме, че всичко се съсипе, той каза, аз по-скоро имам силно доверие във вашите лидерски качества. Ако сте лидери, вие би трябвало да можете да управлявате процеси, които не разбирате, защото лидерството е управление на хора, а не на процесите, които тези хора изпълняват. Е, гати, как ме накара се самисля. Много ти благодаря за този пример. Буквално гарантирам ти, че ще мисля до довечера върху това нещо, защото нали, толкова много и години и разговори, и тук интервюта, ако щеш и така нататък, в повечето случаи нали, на 50% от изречението горе-долу знам госта как ще го завърши, обаче тук направаме за стреля в десетката. Ево, браво, ще мисля и ще ти кажа. Но имай предвид, че аз въпреки, че в спорта го виждам това нещо, че може един добър треньор да не бъде практик, до момента винаги съм си мислил, че е много трудно в бизнеса да случая, ти в момента ми обръщаш всичко. Точно защото лидерството тук в случая, това, което е казал вашето CEO, също си има ключово значение спрямо прагматизма вътре в конкретиката на самия процес, както казваш. Още ни думи на това CEO, той каза, гледайте сега, лидерите не са отговорни за резултатите, което е тотален нонсенс, защото той ни държи, ама е така ни държи за резултатите, а той каза, лидерите са отговорни за хората, които постигат резултатите. Така че занимавай се с хората, те ще доставят резултатите. Добре, добре, много добре. Преминавам с урок номер 1 от 7-те урока за лидерство, първият урок. Не вярвайте в митове за намерени гърненца с жълтици. Моля те да ни го разтълкуваш и как най-бързо, буквално с 2-3 изречения, как може да го приложим това нещо. Какво означава не вярвайте в митове за намерени гърнета с жълтици и как да го тълкуваме и да го приложим?
Ако някой човек ме Google сърчне, ще разбере, че аз имам една лична цел, лична амбиция, и това е да създам в България колкото е възможно повече модели за подражание. Тоест издирвам забележителни български примери за лидерство, за свръхчовешки умения и се опитвам да ги разказвам с идеята да ние да вярваме, че ние сме способни. Че след като едно дете, родено в Цвятковци, това е село до Габрово, без да е ходил на училище, без каквото и да е бъдеще, може да се превърне в един от най-великите български предприемачи и благодетели, то какво можем ние, учили в университети, родени в свят на неограничените възможности? Човекът се казва Пенчо Семов. Знаете ли какво казвали за Пенчо Семов, който е най-богатия българин живял някога? Те казвали, о, бай Пенчо ли бе? Той е успял не защото има качество. Той намери едно гърне с жълтици, като беше малък, и защото намери гърне с жълтици, затова е успешен. Да, Жоро, не знам, че някой гледа вашата агенция и казва, те ли бе? Те спечелиха там една сделка с Еди кой си холдинг и само защото я спечелиха, заради това... И сега се развиват. Да. Пример, Фикусота ли бе? Красен, аз го знам, бе, той за нищо не става. Той е ли бе, онзи ли бе? Ние постоянно унищожаваме собствените си примери за подражание, вярвайки, че успеха им е въпрос на късмет. Това е ужасяващо, мили хора. Mm-hmm. Ако ти, която и да е англосаксонска държава, първото нещо, което ще направят, като влезете в университета, ще кажат, тук са завършили те и тези хора. След като те са успели, значи можете и вие. А ние имаме безкрайно количество хора и ги съсипваме с примери, с гърнета за защитници. Казваме, успехът им е въпрос на късмет. Разбрах. Супер. Много готино обяснено. Предпоследния въпрос. Понеже бизнес продажби е атрактивен, това е ясно. Имам предвид дали продаж, дали се занимаваш с недвижими имоти, дали се занимаваш с финансови продукти, за страхователни, инвестиционни и така нататък. Интересно е. Много хора искат да са бизнес продажби, що първо могат да развиват много умения, второ комуникират с много хора, трето могат да изкарат определено много пари. И тук идва онази част, в която хората влизат в бизнеса с едни очаквания в главата си и се сблъскват челно с 600 мили в час в бетонна стена и се размазват, разбира се. Аз дълбоко вярвам, че има начини, които могат да предотвратят тази катастрофа. И тя е хората под някаква форма да видят всъщност с какво се захващат предварително, преди да влезнат в колата и да се сблъскат с тази скорост. Имаш ли в тебе някакъв модел или някаква идея или някаква система, с която ако някой се двоуми и има интерес да влиза в бизнес с продажби, какво според тебе трябва да направи, за да разбере дали това би било неговото нещо и най-малкото да се опита евентуално да предотврати тази катастрофа и да разбере дали той е за това нещо? Изключвам практическия тест, примерно един месец да се гмурне в този бизнес и да види аджаба става ли нещо от него. Нещо друго има ли, освен реално практично да го тестваш? Мога ли да си направя малка реклама, без да е комерциална? Абсолютно нямаш никакъв проблем в това предаване, всичко е позволено, както обичаме да казваме, без да се пресолява манджата. Каквото прецениш това, стига да дадем стойност на зрителите, всичко е 6. Аз мисля, че давам стойност точно за в толкова... Ние дадохме вече толкова много стойност, че можеш да кажеш какво си искаш в момента. Благодаря много. Аз с желание още за стойност стартирах един YouTube канал, казва се Sales Lab. Смятам да го пълня, ама устойчиво, т.е. със сигурност по един видеоурок за B2B продажби всяка седмица. Между другото, днеска в 12:30, защото излиза всеки вторник, а днеска е вторник, днеска в 12:30, защото това е логиката на алгоритъма, 12:30 излиза ново видео. Идеята е там да споделям в 10-12 минутни видеа за това какво е да бъдеш B2B търговец в комплексен формат. Това е... B2C, но комплексни, скъпи. Скъпо B2C, например. Във вашия случай продажба на скъпи мод е комплексно B2C, защото там минаваме през сложен decision making процес, бавен, защото са много пари и така нататък. Пример, търговци на коли, на скъпи часовници също минават в по-близко е до B2B, въпреки че продаваш до към крайен клиент. Да, да. И връщам те на канала, т.е. там смяташ, че хората биха намерили отговори, дали стават за бизнес продажби?
Точно така. И другото е да вземете да прочетете няколко готини книги по темата. Да. Пример, само имена. Джеб Блънт, препоръчвам. Джефри Гитомър. Кой да сложим още? Абе, има няколко читави в тази посока. Последните аз винаги скарвам Дейл Карнеги в чиста на комуникацията. Да. Но ако сме насочени в продажби, бих веднага препоръчал Джеб Блънт. Джеб Блънт. Той е блънт, т.е. малко, ако двусмислият не се пише така, но е сравнително смел и дръзък, нека така го наречем в комплекса. Много харесвам. Sales Gravy му е фирмата. Не случайно е един от, мисля, че е в топ 3 в световен мащаб по комплексни сложни битови продажби. Прекрасно, благодаря ти за тези добри примери. Преди да преминем към нашия 13-ти рунд, в който задаваме блиц въпроси на нашите гости, моля те с няколко думи да ни кажеш за книгите си, за да могат все пак хора, които вече те слушаха малко повече от час, да видят къде могат да получат повече детайли на темите, които разглеждахме. Какви книги си написал, ти кажеш, правиш по една книга на година, какво може да видим вътре. Няколко минутки за заглавията, които могат да се намерят. Ако ви хареса темата за целите и за управление на времето, мястото и моята книга се казва Stretch, цялостна система за баланс живота. Напишете stretch.bg и ще излезе малко повече информация по темата. Аз я харесвам, нека така кажем. Да. Мисля, че носи стойност и така нататък. Второто е темата за лидерството. Тук така, преди да предприемете нещо и да. Защото това е аудиокнига, казва се Забравените истории на България, 7 урока за лидерство. Бих помолил преди това да ме тествате, като пример и слушате, напишете Ивайло Кунев, Капитаните срещу генералите, и в YouTube ще излезе едно видео, което беше гледано от малко над 300 000 човека, когато го пуснахме. То индикира какво мога да очаквате от тази аудиокнига, какви уроци по лидерство може да имате. Или пък напишете Ивайло Кунев, Пенчо Семов и ще излезат видеа, които могат да ви насочат внимание към аудиокнигата. Тя може да бъде намерена, тя аудиоформат, така че в Storytel, ако слушате аудиокниги, или в OrangeBG, StoreBG и така нататък. И темата за продажби. Аз имам книги за продажби, казва се Готов ли си да продаваш, но тъй като една от първите ми книги не си я харесвам, затова ако мога да насоча вниманието ви към Sales Lab, а не толкова... YouTube канала, разбрах. Да, YouTube канала. Просто според мен по-голяма стойност бих дал в YouTube канала. Пък и е безплатно. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Ето това е една прекрасна черта на един добър предприемач и това е искренността и желанието да даде повече стойност на аудиторията, като ви препраща от платена книга към безплатен YouTube канал. Ево, супер. Иво, преминаваме към 13-ти рунд. В момента се огледах дали звънчето ми някъде е тук, но го няма. Дзън, правя импровизиран удар на гонга и започвам с нещо, което така или иначе, може би приключихме току-що с него, но все пак, за да спазя сценария, коя книга препоръчваш, която ти е повлияла най-много? Човек в търсене на смисълът, Виктор Франкъл. Прекрасно. Кой е най-лошият съвет, който си чувал в индустрията, в която се развиваш? Ние го засегнахме, че продажбите и лидерството са въпрос на връзки или късмет. Окей, добре, готино. Каква информация използваш, за да обогатяваш себе си по пътя напред? Аз съм ненаситен читател, слушам в загубеното време, докато пътувам и докато бягам, докато спортувам, слушам аудиокниги. Това ме позиционира да слушам между 52 и 103 книги на година, защото ги слушам в 1.5-1.75 скорост и отделно чета между 30 и 50 книги. Така че аз лично мисля, че Бил Гейтс беше казал, че ако си над 50 книги на година, си в единия профил, единия промил хора, които имат изключителен шанс да бъдат успешни. Така че аз съм в единия промил, да знаете. Отварям малко повече въпроса, позволявам си буквално, тъй като не ми е по сценарий, но консумирайки толкова много информация, всъщност не ти позволява остатъка от времето да приложиш всичко, което учиш. Твоят метод на приложение как е, смисъл, за да дадем контекст на хората, примерно те четейки как да прилагат? Ами, истината е, че това въобще не е така. И нека да го осъзнаем. Пример, една бизнес аудиокнига
като човек, а това не е бизнес аудиокнига, но нека да кажем, че мога да бъде бизнес контекст. Човек в търсене на смисълът на Виктор Франкъл, ако си го пуснете в аудио формат, ще бъде, особено на 1.5, ще бъде около 2 часа книга. Аз шофирам 30-35 до 40 минути сутрин и 35-40 минути вечер. Всъщност аз шофирам около час и 15 на ден. За два дена шофиране, т.е. нулево време, съм изслушал книгата, което ми дава страхотна възможност другото време да прилагам. Да прилагаш. Супер. Много добър отговор. Благодаря ти. Какво ново проучваш в момента? Нещо, което е извън ежедневните ти дейности? Има ли нещо супер ново, с което така се интересуваш и проучваш? Много работя по LinkedIn като инструмент за social selling и за комплексни B2B продажби. Смятам, че това е неразорана нива, която може free с органичен трафик да ви доведе много пари и да ви докара проспектиране. Тоест най-трудната част от продажбите, проспектирането може да се случи безплатно, повтарям още веднъж, органично в LinkedIn. И аз смятам, че е това, подкрепям те на 300%, даже демонстрирах миналата седмица в офиса, пуснах един пол, едно проучване, което в рамките на 4 дни органично достигна до 30 000 човека. Това е, освен TikTok, друга мрежа няма с такъв органичен трафик в момента и те подкрепям много за LinkedIn и не случайно го казвам, за да може много хора да поемат контрол върху въпросния проспектинг, за който говориш и да търсят бизнес в LinkedIn. Разбира се, трябва да го правите по изключително интелигентен и умен и етичен начин, защото нали, рибарите, които ще използвам такъв термин, хвърлят в язовира и търмъчат нали, с големите куки и те хващат риба, но по съвсем различен начин, отколкото рибарите, които го правят по етичния и правилния начин. Супер, това е много, много готина вметка за LinkedIn. Номер 5, ако трябва да препоръчаш на някой как да изхарчи 100 лева с най-голяма възвръщаемост, какво би препоръчал? Курс по бързо четене. По класическо бързо четене. Да, т.е. говорим си за четене, а не за слушане на аудиокниги, нали да, така? За четене. Аз в момента, ползвайки класическо четене, чета бизнес книги със скорост 100-120 страници на час. Чудесно. 100-120 страници на час. Феноменално бих казал. Предпоследен въпрос. Какво искаш да пиша на надгробната ти плоча? Аз знам, че нищо не знам. Да. Добре, добре. И номер 7, как да се свържат с теб нашите зрители? Ами най-лесно би било, пък е тъмън да видите как използвам LinkedIn. Ако напишете Ивайло Кунев в LinkedIn, Ивайло Кунев с Y, Ивайло на английски, физиономията би трябвало да я гледате за брадат човек с очила, така че би трябвало да съм аз. Аз съм, ако ме поканите, ще приема. Тъмън можете да видите няколко полезни неща. Аз съм, така се опитвам през LinkedIn да нося полезност. И разбира се, ако искате, и Facebook работи, но малко по-малко за мен. Да. Така че Ивайло Кунев във Facebook също. Иво, вече сме на финалната права, буквално даже сме на финалната лента. Мислиш ли, че има нещо, което не сме докоснали и смяташ, че е добре да кажем, да докоснем на темите, на които говорихме, или смяташ, че вече час и 15 минути всичко е окей? Аз ако въобще мога да бъда полезен, мисля, че бъдехме по тези три простички теми. Баланс живота и управление на времето, лидерство, но през модели за подражание и B2B продажби. Само искам да ви кажа едни думички, защото това е много важно. Великият сър Айзак Нютон е казал: ако аз видях по-далече, това е защото бях стъпил на раменете на гиганти. На гиганти. Така че моля ви се, моделирайте. Търсете хората, които ви впечатляват и стъпвайте върху техните рамена. Търсете модели, по които вие да адаптирате това, което те правят, за да може вие някой ден да успеете. Ако въобще аз съм нещо добър, това е да търся забележителни личности, от които да си взема нещо. Уважаеми приятели, видяхте Иво с каква огромна турба дойде, с готовност да дава и раздава. И включително за това приключвам с въпроса, който задаваме на всеки един от нашите гости, във връзка с затворената група, която имаме, следващото ниво Щеляни Георги. Подаръкът, който и Иво ни е подготвил, въпреки че ние единият подарък вече го изговорихме, но все пак ще го повторим. Иво, би ли го казал,
книгата, която ще публикуваме, PDF книгата. Да, тя е електронна книга, нали, не очаквайте 200 страници, мисля, че са около 50-60 страници, ефективен наръчник за това как да се пребориме с прекъсванията. Без да губиме свързаност и връзка с кариерата, с маркетинга, с бизнеса си и така нататък. Уважаеми приятели, всеки, който е член на групата Следващото ниво Щеляни Георги, ще има достъп до книгата в момента, в който публикуваме файла. И сега Иво ни е подготвил още един подарък, който пък ще изтеглим с томбола. Един от вас ще спечели какво, Иво? Говорихме за едно видео, но ти ще кажеш повече. Преди време създадах един, надявам се, полезен, малко около час, бърз работно обучение за това как да създаваме и използваме навиците си в нашото ежедневие. Така че едночасово видео обучение за създаване на навици, което вие ще имате неограничен достъп до видеото с линк, който го спечели, разбира се. Разбира се, да, много ти благодаря. Уважаеми приятели, още веднъж, освен PDF книгата, електронната книга, която всички ще имаме за управление на... Не. Управление на прекъсванията, нали така? За управление на прекъсванията, да, извинявай. Иво също така предостави втори подарък, който е изключително ценен, едночасово видео на тема навици. Изграждане на навици, нещо, което мисля, че може да бъде полезно на всеки един, тъй като видяхте колко важни са навиците, нещо, което изговорихме с него. Иво, неусетно мина час и нещо. Много ти благодаря за всичко, което сподели. Изключително много стойностна информация. Убеден съм, че хората имат да прилагат дни, месеци, години напред. Респективно, във връзка с начините, по които могат да се свържат с теб. Вече хората могат да продължат да комуникират с теб. Аз лично ще влезна в Sales Lab, за да се поинтересувам, въпреки че съм бил там. Но сега ще му отделя със сигурност малко повече внимание, след като изговорихме с тебе точно какво ще има там. Благодаря ти още веднъж. Пожелавам ти много успешен завършък на 2021 година. Аз наскоро отчитах полугодието при нас в офиса. Предстои ни второ полугодие. Надявам се, че всичко ще е наред. И всъщност докъде си ти каза, че се провалил с този план за триатлона, въпреки че всъщност разбрахме, че си спечелил много реално. Но ще продължаваш ли някакви лични тестове? О, да, аз, да речем, след 2 години смятам, но ето давам ви пример, за да се отново лекичко разтегна, въпреки че далеч не съм готов и то плуването ме спъва. На 8 август тези хора, които се интересуват, ще бъда в Правец, където ще направя Правец 3 триатлон, който само че ще го направя с брустово плуване, т.е. ще плувам 750 метра бруст, след това 20 км колезнане и 5 км бягане. За 20 км колезнане и бягането нямам никакви проблеми, но да видим как ще изплувам 750 метра в езеро, при положение, че към този момент все още ми е трудно, нека така да кажем, но ще го направя, за да се разтегна. Ево, респект за този стреч наистина и за примера, който даваш на всички хора, които те следват. Благодаря ти още веднъж, пожелавам ти успех и до скоро, до нови срещи. Благодаря. До скоро. Благодаря. Чао, чао, всичко добро, успех.